Здравейте от Камуфлаж! В днескашния ден ще представим новата серия на Hikes Canexis. Може да предложим два варианта на височина, ниски, които са перфектни за градски условия, и middle, по-скоро подходящи за идващия есенно-зимен сезон. Всичките модели са с гортексова мембрана, която изолира момента да влезе влагата от вънка навътре, но по същевременно дават на крака да диша. Интересното нещо в Canexis модела е патента на Hikes, който поддържа свода и минимализира болките в кръста и гърба. Подходящо е за дълго носене. Подметката е устойчива на гориво и смазочни материали. Има зона допълнително, която абсорбира в петата по-рязки удари и е подходящо за дълго носене. Също така е разработена да не оставя следи от протъркване. Много лекичка за този модел, който е при мен, е 44, много лека, много приятна обувка. За лятото наистина е много подходящо. Смело мога да кажа аз, че е подходящо заместителче на Black Eagle серията. Интересното е също как са решили и самата стелка. Връзките са решени с едно бързо закопчаване. Просто издърпваш и посредством издърпването се упражнява натиска върху свода. След като се престегне връзката, от Hikes са измислили много хитро джобче в предната част на езика да се пребере елемента, който фиксира края на връзките. Цялата гама на Canexis може да разгледате на сайта ни Camouflage.bg или на живо в магазина на Костенски водопад 58.